Беше, може би, последното ни парче. Много се радваме, че бяхме част от този страхотен фест. Искам да ви представя тази невероятна група на тенор саксофона Мирослав Христов. На тромпета Стефан Ников Стефчо. Това страхотно момче. Висок, снажен, добре финансово подплатен. Така, не женен, свободен. Това с тромбона е Дони. Червеното нещо, което издава тези приятни звуци, управлява моят приятел Борислав Милков.
На барабаните Виктор, който цяла вечер не ме погледна, но пък за сметка на това усещаше музиката, както той се знае. На китарата, както се досещате и стана модерно, не е той, това е Иван. Аз съм Данил Лазаров, ние заедно всички сме Overground Brass Band с тези двете красиви момичета, които ти представих по-рано. Розовите шорти е Катя, а това красиво момиче, което скоро ще имате много скоро възможността да видите на други места, се казва Цвети. Ние сме Overground Brass Band, за нас беше изключително чест да свирим тая вечер за вас. Надявам се да ви е харесало, ще се видим пак. Сега Миро ще на закара на друго място. Thank you.